8 градуса достигна максимално измерената температура в Шумен днес. Утре времето ще е без съществена промяна, ще е слънчево и спокойно. Вятърът ще обърне посоката си от северозапад. Максималната температура ще достигне до 9 градуса. В четвъртък температурата ще продължава да се покачва. Ще духа слаб вятър от запад, валежи не се очакват. Максималната температура за деня ще се повиши до 11 градуса. В петък ще има промяна на времето, ще бъде предимно облачно. Вятърът ще бъде умерен от запад, но ще продължи да се затопля и максималната температура ще достигне до 13 градуса.